И какво става, пичове? Аз съм Фенат и в днешното видео ще ви покажа не какво да е, а моята машинка, както и другата ми машинка, и третата ми машинка. Ще ви покажа всичката техника, която се намира в моята стая, затова останете с клипа и го изгледайте до край. А ако не изчакате до края, и сега ще ви кажа, ударете по един лайк и се абонирайте за канала. Пичове, аз съм Фенат и в днешното видео ще направим един рум тур, втора част, или по-точно втори рум тур, тъй като предишния не се получи доста добре и исках видеото да бъде по-качествено. А сега, ако не сте гледали ревюто, излейте го си, взех iPhone 11 Pro, с който мисля, че видеото ще стане доста по-готини, защото е по-широко ъгъл на лентата на лещото на камерата. И хваща повече, виждате мен, виждате тук компютъра, виждате всичко. Така че мисля, че мога да започна едно по едно да ви обяснявам кое какво е. След това ще пусна кадри от по-отблизо. Така, мисля да започваме с стола, който е от Юс, който чувате да скърца всеки клип. И общо взето не съм доволен, но беше за геймърски стол е сравнително ефтин, 250 лева. Но се оказа пълен боклук и съжалявам, че не си взех направо по-хубав. Така, оставяме го на страна. Продължаваме с клавиатура Duckyland 2 Mini. Има ревю на нея в канала, ако се интересувате, потърсете. Доволен съм, вече повече от половин година игра с нея. И клавиатурата е топ. Слушалките с микрофона Sound Blaster H671 Surround Sound, чиято кутия е ето тук, и си ги взех за черния петък, също съм доволен от тях, но не им работи настройката на RGB-то, защото като изтегля приложението за слушалките, то багясват всички саунд настройки на компютъра. Така че това е shit. Имаме Razer Goliathus Extended Chroma Pad, който няма защо да не съм доволен, супер готин е. И Glorious Mouse Model All Matte Black, пак една много яка мишка. Продължаваме с 144 Hz монитор на Samsung, Curved LED, много е готин очевид. И имаме един 60 Hz дел, обърнат вертикално, на който си гледам чата или клиповете. Мисъл, много яко. И така, пичове, продължаваме с главната ми машинка за игра, именно компютърът ми, който е сглобен от мен, за мен. Има 9-то поколение i5-9400F, много шит процесор, не ме кефи, отвратителен е. 1660 Ti, която за цената си е уникална видеокарта в изпълнение на, ако не се лъжа, Gigabyte. Имаме 650 ватово захранване, имаме дъно на Asus Prime H310M. Какво друго имаме, бе? Две плочки по 8 гигабайта Kingston HyperX Fury 2666 мегахерца RAM памет, стоков Intel боксов охладител и 4 LED вентилатора. What we do here is go back, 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 back. И така, приятели, показвам ви рафтовете над компютъра, тук имам плакат. И се завъртаме на тук, където имам един Acer Predator с i7. Ако не се лъжа, 8 поколение, имаме 1060, имаме 16 гигабайта RAM, имаме
500 гигабайт SSD и 1 терабайт твърд диск. Лаптопът е много як за обработка на видеа, на каквото и да е, с Photoshop. Супер готин лаптоп. За гейминг не става, но пък за тези неща е много як. Буквално е топ лаптопа за такива неща. Използвам го предимно за видеоедитинг или като пътувам. То виждате го. Много як лаптоп. И последното нещо, което имаме, е един PS4 Pro с 3 джойстика. Единият от които, разбира се, не е мой, не е един приятел и трябва да му го върна. Но това ми е техниката в стаята. Лаптопа най-често седи тук, тъй като седа на бюрото и само се завъртам и го взимам. Приятели, надявам се видеото да ви е харесало.